Аз се радвам, че днес сме тук. Преди няколко месеца при нас в Крип на гости бяха нашите колеги, приятели от комората от Пирот. Установихме много добри отношения, разбрахме, че имаме много общи интереси, да работим както за успехите на Крип, така и за успехите на комората. И те ни поканиха на гости, разбира се, да посетим град Пирот, да ни срещнат с компании, които работят тук. Крип, само да кажа, е най-голямата организация в България, работодателска и индустриална. Ние произвеждаме 2/3 от брутния вътрешен продукт на България и 3/4 от износа на България. И при нас членуват всички големи български инвеститори, които инвестират в Сърбия. Това са SoFarma, SoFarma Trading, Trace Group, която строи магистралата, господин Вълканов, Минстрой. Така че ние сме горди, че имаме общи интереси, работиме заедно и ще се радваме, ако това продължи. Днес ще подпишем и меморандум за сътрудничество, което е базата, на която ще стъпим, за да работим и в бъдеще. И много сме щастливи, че ни поканиха да насреща с кмета, с областния управител, така че много сме благодарни. Поставяме едно добро начало.